Здравейте, банда! Днес правя поредните проби с вече така добре известните нови микрофони Rode Wireless 2 Go 2. Днес различното е от предишния клип е, че както се замислях, че забравих документи, дали ме мързи достатъчно да се върна, си ги взема от колата. Да, мързи ме, ще карам без документи. Не правете така вкъщи. Та, докъде бяхме стигнали? Да, новите микрофони Rode Wireless Go 2. Различното е от предишния клип, че днес съм пуснал и втори микрофон, който да записва и да вкарам звука от мотора в клиповете. Предишният клип, поне това, което гледах в камерата, още не съм го... Не, качих го и на компютъра и там звучи добре. Звукът от каската е доста добър. Така че това се е получило. Сега имам втори микрофон, който звук ще мога да регулирам като сила, да наглася, да не звучи, да не дразни, а да звучи като лек фон от мотора. И надявам се, ако се е получило, този клип вече да имам ясни настройки за аудиото. Днес няма да карам извън София, ще покарам малко в София, за да не се получават някакви дълги видеа и се чудя после какво да режа и какво да оставям. А да, микрофончето, което е за звука от мотора, при него ще има малко проби, за момента е в джобът на якето ми. Там ще има известна филтрация на шума. И отделно мога да регулирам, тъй като се записва на отделен канал, силата ще мога при монтажа да я регулирам. Та това е. Ако ви се гледа, гледайте как се, ще се повозя някъде около Люлин. А за да не си мълчиме, аз да не ви мълча, да вие така ли не, че ми мълчите. Така не успях да ви накарам да ми говорите. Ха, между другото, ако ми проговорите, ще направо трябва да си взема жълтата книжка. Та, днес попаднах на един клип на един мой колега моторист и мотовлогър, който разказваше за алармата при моторите. Има ли смисъл, няма ли смисъл. Та с него сме абсолютно на едно и също мнение. Аларма за мотора има смисъл, но при едно голямо но трябва да уточним. Каква е алармата? Аларма просто, която да прави пил-пил и да ви блокира запалването на мотора, лично за мен няма никакъв смисъл. За мен има смисъл аларма, която е с най-малкото с пейджер, който има достатъчно добър обхват, за да може да стигне до кафето или където сте оставили мотора такова.
още по-добрите аларми са, които и аз и този пич ползваме. Аз я ползвам и на колата си. Това е Pandora. Pandora имат страхотен модел за мотор. Даже няколко модела, няколко нива са. Най-ниската е само аларма с евентуално пейджърче. Най-високия клас е с GSM карта, GPRS сигнал, обхват според сигнала и картата, каквато ползвате навсякъде, и получавате цялата информация на мобилния си телефон. И така, където и да сте оставили мотора, при евентуален проблем или посегателство върху него, вие ще можете да получите известие на телефона си, което е много вероятно да е във вас. Ако е само с пейджър, ако сте в блок или пък сте си оставили мотора на паркинга или сте в кино, шанса пейджъра да ви хване до мотора е почти никакъв. Докато с GSM картата работи много добре. Аз го ползвам същата аларма, само че автомобилна аларма и за на колата си. Тъй като аз карам ендуро мотор, имам и куфар отзаде, поставихме датчик и в куфара. При евентуално отваряне или откачане и отделяне на куфара от обсек на алармата, ще получа пак аларма за действие на алармата. Така че с две ръце препоръчвам алармите Pandora. Предполагам, че има и други алтернативи, но поне аз не знам за такива. Алармите Pandora са руски аларми. Към момента няма проблем с сървърите и с самите аларми. Явно ембаргото не важи за тях. Така че всичко е супер. Та, един палец нагоре за мотоаларма. Но мотоаларма, която има смисъл. Само ако ще ти пилка и ще ти прави тин-тин-тин-тин, или ще вие на умряло, като тръгнат да го крадат, няма никакъв смисъл от тая аларма. Има някакъв смисъл, ама за мен няма. Има малък проблем с камерата. И то не точно камерата, ами майката на микрофоните, приемникът, нещо не подава сигнал към камерата и реално в момента микрофоните се записват. Звука се записва само в самите микрофони, ще трябва да го монтирам пак допълнително. Което не е някакъв проблем. Проблемът е, че не мога сега да спра и да си пусна записа, да видя що за звук получавам. Което е тъпо, не знам какъв е проблема. Вчера работеше, днеска вече не. Надявам се да е кабел, а не преходничето, с което зареждам. Защото той е преходник или по-скоро разклонител, тъй като и микрофона е през USB-то и захранването е през USB-то. Ако включиш само микрофон, не можеш да си захранваш камерата, трябва да считаш на батерията. И затова Insta имат много хубави разклонители, който M си включва захранването на камерата, M и самите микрофони. Ще наклоня камерата да видя дали записваме нещо изобщо. Да, записваме. И силно се надявам проблема да е в кабела. Между другото, я ме попитайте къде съм тръгнал. Нямам идея къде съм тръгнал. Просто ще карам напред до центъра и после наобратно. Ще се чуя междувременно с един приятел на връщане, да мина да пием кафе.
тъй като времето е хубаво. Шансовете да завали не са големи, но не са и изключени. Не е изключено.